Здравейте, добре дошли в този видеоурок, в който ще ви покажа стъпка по стъпка как да направите регистрацията си в Cat3. За целта ще използвам MetaMask-ата. Ами трябва да имате MetaMask в BNB в мрежата Smart Chain, нали? И да имате Tether, USDT, не от същата мрежа. В описанието на видеоклипа ще ви оставя, ако нямате добавен тетър в портфейла, ще ви оставя договора, за да го добавите. Добавете го тук в тапите за внос и просто ще ми дадете номерацията, която оставям в видеото в описанието. Добре? Аз вече копирах препращащата връзка, която ми даде моят спонсор и я поставям тук. След като го вмъкна, натискам бутона Enter, правим го от компютъра, от мобилния телефон. Различно е, по-късно ще направим друго видео, но ето, че е подобно. Добре, ще спра видеото, докато машината за метаизмерване се зарежда, за да го направя кратко. След като отворите MetaMask, трябва да се уверите, че сте го свържете го с желания портфейл. Добре, след като сте влезли в системата, тя ни препраща към страницата Cap3.io и когато сме тук, поглеждаме, вдигаме малко екрана и ако видите, това е балансът, който имам в USDT. След като имате баланса, който смятате, че имате, кликнете върху зареждане на портфейла, внимавайте с преводача, не използвайте преводачи, защото те могат да променят конфигурацията и да ви създадат проблеми. Добре? Изчакваме MetaMask да се отвори. Винаги проявявайте малко търпение към MetaMask-ите. След като сте отворили MetaMask-та, тук штракваме върху Next. Забравете за това, не му обръщайте никакво внимание. Кликнете върху следващото и след като сме тук, тук обърнете внимание, важно е да кликнете върху предложения сайт. Предоставяме предложение обект пазара и сега да одобри. Тази стъпка е важна, нали? За да свържете портфейла. След като свържем портфейла, това, което трябва да направим е да направим запис. Ако виждате, тук имаме $. Присъединили сме се към портфейла и сега трябва да направим регистрация, която ще ни таксува с $. Това е еднократно плащане. Добре, тук той вече ми каза добре, кликваме върху приемам и след като натиснем бутона приеми, трябва да изчакваме малко. Отворете MetaMask-ата, трябва да сте търпеливи, не действайте прекалено бързо, защото ако интернета ви е малко слаб и го направите 2 пъти, транзакциите ще останат в очакване и ще имате повече проблеми. Вижте, всъщност имам един тук, но добре, аз давам тук на сайта, винаги помня предложената сайта. На пазара тя винаги е една и съща. И потвърдете, първо подписваме договора, след това се регистрираме и после купуваме плана. И това винаги става по един и същи начин. Трябва да изчакате, докато получите тази какавида. Ето сега, ако ми кажат, че първия път съм подписал с портфейла, този втори път той е направил регистрацията, както виждате тук. Натискам бутона за приемане тук в синьото и след като приема, ако забележите, балансът ще се промени тук. Тук го имам по този начин и сега отново натискам бутона за приемане. И наистина тя вече се е променила на XT $20. Начислена ми е такса за регистрация в размер на XT USD, която е еднократна такса за влизане в платформата. И сега ще си купя план за хахайки и тийки $, за да ви покажа как се прави, само за да направя видеото. Множествата, тук можете да инвестирате каквото искате, вървят от XXV до XXV. Добре? Платформата е много проста. Винаги можете да инвестирате това, което искате, в кратни стойности на DXX или да го сложите директно тук. Добре? Много просто. Сега, след като сме направили регистрацията, щракваме върху купи план и това е същата операция. Вижте, той казва, че нямам такива, разбира се, защото съм сложил нещо друго, което да ви покажа във видеото. Vale, le doy a uno. Добре, че във видеото, ако ви се случи, ще знаете за какво служи. Добре, план за покупка. И нищо, ние сме търпеливи отново, което е най-важната цел. Да се отвори. Сега, когато сме тук, ситуацията е същата. Винаги не забравяйте да кликнете върху предложения сайт. Пазара и сега да потвърдите. Ние отново сме пациенти. И ето ни тук поздравления за успешната ви инвестиция. Приемете и това е всичко. Всичко, което трябва да направите е да попитате спонсора си. Вижте, че всяка линия е тази, която имате за разливане, защото препоръчвам първия запис, който направите, да го направите на крака, на линията. Защо? Защото по този начин, когато активирате другия, вече получавате двоичния код. Ако го направите по обратния начин, това ми се е случвало в други бинарни програми и не съм получавал първия бонус. Така че от собствен опит ви казвам това
за да не ви се случи и на вас. Добре, с най-добри пожелания, надявам се да ви е харесало, надявам се това видео да ви помогне. Много успехи в този бизнес, който е супер дублируем. И нищо, затова винаги представяйте бизнеса преди да ви го представят. Довиждане, довиждане.